подготовката за втори тур? Първи тур, мога да кажа, че от президентски избори 2011 имаме по-добър резултат, с около 100 гласа. Очакваме на втория тур подкрепа както от колегите от АБВ, така и от други политически формации. Водиме преговори. Нека в неделя да минат изборите, тогава ще дадем повече информация. Но искам да ви кажа, че работиме. Има така една вълна, която хората, и то от хората естествено, която трябва да я задържиме, даже да я дигнем още по-високо, така че да може да промениме нещата. Такава е ситуацията в Банско. Надявам се да направим резултата като в разлог на първи тур. Позволете ми да дам думата и на Иван Коцев. Той е член на инициативния комитет, тъй като знаете, че освен че Иван Радев е издигнат от инициативен комитет, подкрепен от БСП. На местна почва в Благоевград създавахме инициативен комитет. Аз мисля, че хората ги обявихме официално. Иван Коцев е един от членовете на инициативния комитет. Позволете ми да дам думата, да каже той няколко изречения. Познаваме се всички вас, мисля. Малко да внеса ви настроение, песен или какво. Да. Знаете, повече от вас, че качеството ми на офицер, тръгнал от младши лейтенант до полковник, съм отдал каквото мога за нашия град, за нашата област, за България. И в качеството си на такъв, мисля, доблестен офицер, не познавам предварително генерал Радев, държа да го обясня, това и да го кажа, но запознавайки с биографията му, която вие прекрасно знаете, да не я повтарям наново, запознавайки си с него самия на срещата, която проведахме тук в Благоевград и го посрещнахме ние, инициативния комитет, между прочим, да ви кажа, че председателят отсъства по уважителни причини, това е Николай Шушков, ако някой е пропуснал, зад граница ще се върнат и едни, ще гласува на втория тур тук. Така че ние се събрахме, аз между другото съм безпартиен, ако става дума за това. В инициативния комитет чинуват различни и партийни членове от БСП, и безпартийни, и съвсем други. И дори ни симпатизират и хора, които дори са и от ГЕРБ и от други някакви партии. В тази връзка, защо аз заставам и застанах зад кандидатурата на генерал Радев и Илияна Йотова? И към двамата имам своите лични отношения, не само като симпатии, а като хора, които мислят, че могат да изправят грешките, допуснати в България, грешките в ръководството, включително президентство, защо и не в Министерски съвет.